Три от пациентите вече са вън от опасност. Ще бъдат днеска изведени от две от тях от централна реанимация. Едната към хирургична клиника, другата към травматологична клиника. Предстоят им, разбира се, още наблюдения и на някои операции. Пациентката, която е в неврохирургия, ще бъде извършено допълнителни изследвания и най-вероятно и предстои оперативна интервенция в областта на лицевите кости. А останалите три пациентки остават в същото състояние. Те са на командно дишане, тежко общо състояние, опасно за живота, за съжаление, още има при тях. Но все пак доброто е, че остават стабилни, няма колебания, не се нуждаят от допълнително така подпомагане на сърдечната дейност. Така че смятаме, че за сега най-острия период е овладян. Но, пак казвам и вчера го казах, остава една въпросителна, защото гръдните травми са много тежки, двустранни. Те се развиват постепенно в рамките на 4 до 7 дена, така че там може да се очаква всичко. Предстои един процес на възпаление, който е задължителен след такива тежки травми. Самият организъм отговаря с такъв имунен отговор, прави се всичко, което е необходимо, за да може да се преодолее това.